Сблъсъци в парламента, обиди и после извинение. Вижте част от събитията в сградата на Съединението и следва разговор с шефа на депутатите от Продължаваме промяната Андрей Гюров. Възраждане заблудиха хората за ваксините, тъй като бяха вакцинирани, а казаха да не се вакцинират. Заблудиха хората за еврото, понеже си държат депозитите в евро, а говорят тук пълни глупости за еврото. Възраждане заблуждават хората, че те са честни, защото си купуват с парите от Народното събрание имоти. Последва извинение, но към децата, които наблюдаваха от балкона на сградата на Съединението, какво се случва вътре. Андрей Гюров е тук. Здравейте. Здравейте. Сблъсъци в парламента, скандали в парламента, скандали с опозицията, скандали в коалицията. Власт като никоя друга, нали? Да, очевидно. Събитията не следват нормалната логика. Напрежението и страстите са високи, така че виждаме всеки ден някакво развитие, което не е плановано така да протече от сутринта. Но в крайна сметка нормално е в толкова шарен парламент, в състояние на кризи, енергийни, здравни, политически, да хората да си оправят да има високи страсти. Както каза вашия депутат за Костадинов, исках да му оправя вратовръзката. Да. Та ситуация, това е най-добрият начин. Ами, ние защитаваме позицията. Естествено, че дискусиите в Народното събрание трябва да се водят от трибуната. Затова нашия представител изрази своето мнение от трибуната. Не знам защо господин Костадинов така се е припознал в разказа, но явно вместо да вземе отношение от трибуната, той реши в лично отношение към нашия депутат да се обърне и съответно при така стеклите съобстоятелства се получи напрежение, което доста бързо го отложихме, но естествено това са сцени, които не желаем да виждаме в българския парламент. Ами ще видим. Но какво се разбрахте снощи по време на коалиционния съвет? Какви решения са взети? Защото виждам, че този разнобой, оставете дори опозицията, помежду ви, става все по-разломен, защото вчера професор Гечев каза, че има толкова много негативи влизането ни в еврозоната, че трябва много сериозно да си помислим. Каримански също очаква анализ и усещам, че и той, представителя на Има такъв народ и шеф на на комисията по бюджет и финанси също, не е съгласен сякаш с времевия период, който сте предизвикали. Така че какво се разбрахте? За нещо разбрахте ли се снощи? Да, всъщност взехме много важни решения по две основни теми. Едната тема е актуализацията на бюджета. Знаете, изключително важно е в този момент по най-бързия възможен начин мерките, които са предвидени и предложени от коалицията, да влезнат в закона за държавния бюджет, така че хората да получат тези средства, възможно най-бързо и бизнеса, за да могат в точно този период с най-високи цени да бъдат подпомогнати. Така че там направихме много сериозна хронограма, която се базира на няколко основни неща. В петък имаме коалиционен съвет, на който ще се обсъдят окончателните параметри на актуализацията. Като целта ни е в момента, в който бъде съгласувана от всички рамката, след това в зала и в комисии да няма предложения от коалицията, които да осложняват и да удължават процеса на одобрение. След като мине този съвет и Националния съвет за тристранно сътрудничество, по най-бързи начин проектът ще влезне в парламента, ще бъде разпределен на комисии, имаме ясно разпределени времеви прозорци, така че до края на юни да можем да приемем бюджет. На 1 юни влиза за актуализация бюджета, така ли да разбирам? 1 юни е днес, да речем. През юни. През юни да бъде гласуван от парламента. Това ни е амбициозната програма. Добре, а върху какво се разбирате? Това е нещото, което е много важно. Затова сме изработили тази
схема на работа, така че всички дискусии да се проведат извън парламента. В момента, в който влезне предложението от Министерството на финансите, то да мине по най-бързия си възможен път. А върху какво се обединихте? Около какво се... До тук разбирам, че сте се обединили около това, че през юни ще бъде актуализиран бюджета. Разбирам, че сте се разбрали между четенията да няма предложения извън тези, които ще бъдат внесени от коалиционните партньори. Друго нещо разбрахте. Точно така. Най-важното, върху което сме се разбрали, са първо формата на мерките. Те, знаете, бяха остойностени от Министерството на финансите и параметрите на бюджета, на актуализирания бюджет. Противно на това, което се спекулира от опозицията, както в пленарната зала, така и по медиите, това, което виждаме е, че въпреки всички кризи, в момента имаме по-нисък дълг, отколкото когато влезнахме в управлението. Това от една страна. От друга страна, бюджетният дефицит няма да бъде нарушен с актуализацията на бюджета. Това са параметри, около които се обединиха всички коалиционни партньори, които дадоха своето съгласие и мнение, че това ги успокоя и по този начин можем да вървим напред и да приемем актуализацията. А знаете ли някакви конкретни параметри? Защото, знаете, бизнеса се готви за протести. Беше заявено това нещо от техните представители. А също така има големи проблеми с пенсиите. Синдикатите не са съгласни с начина, по който ще бъдат. Искат повишаване на минималната работна заплата. Всички тези неща, за които има напрежение у обществото и определени групи. Вие калкулирахте ли ги? Да, тези неща са калкулирани. Както знаете, целият пакет от мерки, които ще влезат в актуализацията, е около 2 милиарда лева. И те са разчетени така, че да не нарушат прогнозирания дефицит и да няма нужда от допълнителен дълг. Сега, около 1,4-1,5 милиарда от този пакет са пенсиите. И там знаете, че имаме програма, която за най-ниските пенсии означава моментално увеличение с 10% плюс 60 лева, които да влязат директно в пенсията. Съответно, актуализация през годината с едно подобрено швейцарско правило, така че повишението на пенсиите винаги да е на база на по-изгодния параметър от увеличението на средния доход и инфлацията. Това ще направи две неща. Първо, ще гарантира, че увеличението на доходите на пенсионери, това са точно тези групи от хора, които са най-засегнати от инфлацията. Това увеличение ще изпреварва ръста на цените, т.е. те няма да усетят загуба на покупателна способност. От една страна, от друга страна, в дългосрочен план това ще изчисти несъответствието между пенсии, които са по-нови и по-стари, което имаме в момента. Така че много положителни неща. Също вдигането на максималния праг, от друга страна, на максималната пенсия, което съответства на вдигането на максималния осигурителен доход. Тоест, хората имат по-високи стимули да се осигуряват, да плащат по-високи осигуровки, знаеки, че когато се пенсионираш, ще получават повече. И това е една тема, която ние обсъждахме още по време на коалиционното споразумение и зад която стоят всички коалиционни партньори, да се създадат стимули, така че хората да получават пенсии в зависимост от техните, в по-голяма зависимост от техния принос към осигурителната система. Сега по повод на градушките се сетих и нещо друго. Отделно от проблема, че не е можело да бъдат изстреляни ракети срещу градоносните облаци заради самолет пътнически, който не е могъл да кацне. Но аз се замислих и нещо друго. Не трябва ли законодателя по някакъв начин да задължи земеделските стопани да правят своите застраховки или да поемете ангажимент тогава 100% да ги компенсирате? Защото така се получава. Те се чувстват ощетени, защото държавата не си е свършила работа с облаците, а пък вие се чувствате ощетени, защото трябва да ги компенсирате. И се получава един порочен кръг. Точно така. Аз не мисля, че тук законодателно трябва да се намесваме. По принцип, нашите виждания са някакви по-десни, т.е. Трябва да се създадат наистина правила, но без директна намеса на държавата. Какви са тези правила? Според мен, тук наистина трябва да се поработи малко по-активно от страна на Комисията за финансов надзор. Аз слушах вашия репортаж преди малко за градушките. Разбрах, че някои от тези производители наистина са имали застраховки, но
при градушка те не биват обещетявани. Ами, тоест, тук трябва да се упражни много по-строг контрол. Трябва да бъде уреден този проблем. Той е уреден. Въпросът е доколко регулаторите изпълняват своята функция в защита на обществото и на потребителите, а не в защита на, да речем, поднадзорните лица. Добре, не знам това е голяма тема. Това е голяма тема и е добре работим по някакъв начин да го решите този въпрос. Точно. Защото не може всеки да се прави, че няма проблем и накрая проблема да е върху всичките, а хората да плачат за реколтата си. Да. Просто трябва да има някакъв контрол държавен. Стимулът е ясен, че те трябва да застраховат своята продукция, но те ще го правят само ако виждат, че срещу тези застраховки получават реални обещетения. Държавата, да. И тук регулатора трябва да се намеси и да поеме своята функция. Ми, надявам се това да се случи. Четох едно изказване на Христо Иванов, че нощи сте се разбрали да изработите програма. Той го каза тук при едно от гостуванията си. Аз това го попитах тогава. А вие как управлявате до сега, след като нямате управленска програма? Ние всъщност имаме управленска програма. Тя е нашето коалиционно споразумение. А какво ще пишете тогава? Сега. Това, което ще направим, е може би една по-фокусирана и приоритизирана схема на законодателни промени и административни такива. Част от актуализацията, знаете, свързана с направени административни промени, които биха довели до увеличение пак на доходи на хора, които са на държавна заплата. Това беше една от целите. Надявам се, че другото, което правим и което беше обсъждано в детайл с нощи, беше, че сме се концентрирали върху плана за възстановяване и устойчивост. Анализа показва, че до края на годината трябва да бъдат приети 22 закона и 38 наредби, за да можем да получим тези средства от Европейския съюз. Ами направете го, защото ако имаше едни дни, в които заради двама човека цял работен ден си отиваше, а толкова много закони чакат, разбирам аз. Точно така. Мисля, че това ще фокусира работата както на коалицията, така и на парламента и ние ще видим много засилена работа и ефективна работа на парламента. Всички искаме да видим това, господин Гюров. Обаче има нещо, което според мен е смущаващо. Започнахме с скандалите в коалицията и днес отново по един много възлов въпрос става ясно, че има огромно разминаване. Външният министър Генчовска е казала, че, цитирам БТА, екипите на премиера продължават по различен начин да саботират процеса за интеграцията на Северна Македония, този разговор. Научаваме по страничен начин, че се водят и паралелни разговори от съветници на премиера. Отделно днес президента Румен Радев намекна дори за референдум на тема Северна Македония. Наистина, възможно ли е съветници на премиера да правят нещо, което е различно от официалната ни външна политика, изразена чрез външно министерство? Ами аз мисля, че вие отговорихте с вашия въпрос, възможно ли? Не е възможно. Това е една тема, която не съществува по принцип в пространството. Тоест, вие казвате, съветници да на премиера не шетят и не поемат ангажимент. Генчовска го казва, не го казва. Точно за това ние казваме, че ако има някакъв прогрес, той трябва да бъде докладван от Министерството на външните работи, да знаем каква работа е свършена от едната и от другата страна, дали има причини за промяна на позицията на България и ако има такава промяна на позицията, тя трябва да бъде взета в най-широк възможен формат в Консултативния съвет за национална сигурност. Това е темата за двете външни политики, които също външният ни министър го каза преди месец, да, мисля, но както че беше. Виждате, това очевидно са твърдения, зад които няма никакви факти. Затова аз си задавам въпроса, защо се повдигат тези въпроси. И защо се повдигат? Това е вашия външен министър. Не е нашия външен министър, това е външният министър, който представлява Има такъв народ. Да, но във вашата коалиция, във вашето управление, във вашето правителство. И той казва, че съветници на Петков шетат из Европа, поемат ангажимент. Това са така твърдения, хвърлени в пространството, медийното и публичното, зад които няма никакви факти. Вие твърдите, и мисля, че няма вече такова нещо. Месеци наред се водят такива тези. Аз до сега не съм видял нито един факт, който да доказва, че такова нещо има. Напротив, всеки път... Ли желание да извикате в парламента Генчовска да я попитате, кои съветници, къде шетат, с кого разговарят и какви ангажименти? Да, ние вече сме правили изслушвания по тази тема и аз повтарям още веднъж и нека всички зрители да чуят и те да си зададат въпроса дали сме чули един конкретен факт, който да потвърждава тези твърдения.
Добре, ние също бихме попитали журналистите, стига да имаме тази възможност, но пък вие имате със сигурност, защото ваше право е да извикате госпожа Генчовска. Нека да стане ясно кой води две външни политики у нас. Точно така, и затова всеки път, когато е повдигната тема, ние потвърждаваме нашата позиция, и тя е, че докато няма промяна в отношенията и в мерките, които трябва да се приемат от двете страни, ние няма да променим тази позиция, и ако тази позиция бъде променена, тя ще бъде променена първо в консултация с всички институции и парламентарно представени партии, и след това ще мине през Народното събрание. Така че мисля, че с това добре, нещо, на финала тази на тема, нашия разговор, друга важна тема. Аз маркирах в началото на нашия разговор факта, че на темата Еврозона също има противоречие, защото и в БСП, и в Има такъв народ се чакат някакви анализи. Сега, ако чакаме тези анализи, ние ще изпуснем техническите мерки, действия, които трябва да извършим, и на практика ще отложим, изглежда, влизането ни в еврозоната по наши причини, отвъд инфлацията, която също ни е проблем. Вие го формулирахте много добре. Точно това е проблема. Даже ако погледнете нашето коалиционно споразумение, което е налично в онлайн пространството, ще видите, че там имаме две точки, 46 и 47, в които се договаря нашата позиция по еврото на всички коалиционни партньори. И тя е приемане на еврото по в най-бърз срок, а това е към момента, 1 януари 2024 година. И в следващата точка казваме, че трябва да има актуализиран анализ, защото такива анализи са правени безброй. Ние сме ги виждали, обсъждали от най-различни експерти, но той трябва да се актуализира към сегашната ситуация, и този анализ ще бъде основата за една широко мащабна разяснителна кампания към населението, която ще протече една година преди приемането на еврото. Но техническия план изисква 18 месеца, затова е абсолютно необходимо сега да бъде прият и да бъде вкаран в действие. А ще бъде ли прият с оглед на мнението на Има такъв народ и на БСП? Той беше гласуван от Министерски съвет, така че... Министрите на БСП не са го гласували. Все пак има положителен вот на Министерски съвет. Което друго искам да кажа, че докато правим анализи, вие знаете. А в една четворна коалиция, ако двама от коалиционните партньори смятат, че тази дата е невъзможна, трудна, рискова и съдържа опасности за нас, вие да тръгнете с половината коалиция да върви към тази дата, другата половина да се е страхове и да смята, че това е опасно. Вижте, ние мислим, че това наистина не е решение, което се взима само на база на технически и икономически данни. Вие знаете, че една система държавна и икономическа не е само уравнение и числа. Всъщност там имаме не само икономически анализи, имаме геополитически и политически анализи, така че това решение ние да се присъединим към еврозоната, то е взето още 2005 година с подписване на договор за присъединяване към Европейския съюз. Така че ние оставаме неизменни в тази позиция за евроатлантическата интеграция, по добра интеграция на България в Европейския съюз. Благодаря за този разговор. Ще следим тази тема, защото е изключително важна.